Здравейте хора, на... аз съм Dark Steam Pro, а той е... Dark BG Pro. И днеска ще правим челендж с Bean Boozle, Bean Boozle Challenge и по-гадни бомбони, даже от Bean Boozle. Да, и шоколадови яйца, които са за най-накрая, за по-хубаво. Bean Boozle станаха много малко. Да, съвсем малко. Да. Но ще опитаме, заради вас. Така. Този челендж, чакай да обясня. Този челендж е за 5 абоната. Да. Знам, че е малко странно, но просто се зарадвахме доста, че имаме към 5 до 10 абоната. Линк в описанието ще има откъде да вземете Bean Boozle. Да. Там сайта. Да, сайта, само че не знаем откъде от България. Ако някой роднина ви е в други държави или градове, да. Най-вече в Англия ги има. Да, най-вече в Англия и може да и в eBay направо ще дадем линк. Да, от мен оттам са. Ще дадем линк. Да започваме. Това е Тути Пути или миризливи чорапи. Ето, ако не го виждате. Ето и аз да си го покажа. Така. 1, 2, 3. Не е чак толкова голямо. Търпя го. Човек, сериозно ли бе? Гаго не. Как ще е гадно? Както и да е. Така. Аз нямам да. Си казахме, че ги ядем до край. Така. Да. Сега. Продължаваме. Сега продължаваме. Това е разварено яйце или пуканки. Но това е наполовина и знаем, че е развалено яйце, така че 3 гадни. Всъщност 2 гадни. Ама за ваше удоволствието и. Да. Вижте какво правим за вас. Да, какво правим за вас за не 5 абоната. Ядем миризливи чорапи и развалено яйце. Готови. 1, 2, 3. Оле, е ужасно. Ей ти вода, искаш? Няма. Ужасно е. Гадост. Вижте какво правим за вас. Не може да казвате, че не ви уважаваме. Моля ви се сега. Гадно. Много гадно. Бах малганите бомбони. Те спочна да си взел. Естествено, че няма да взема. Ще те убия. Са ужасни. Те дай да минем към не толкова гадните. Едно мое. Ужасно. Това Учени с малко вари си налей вода и аз си отивам за вода. Дай пъти ми светва там, ако угасне. Добре, да ни угасне. ще правя компания, докато той си пи вода. Да ни угасне. Така. Да гледам да ни угасва. И изядохме бимбузата. Остават ми тези бомбони. Те са от Англия, между другото. Които се строят. Но имам и яйца, които са много хубави. Първо на тази, след това на тази. Ако затвори вратата. Ако искате да си купите това е купено от Англия. Ето. Първо на едната. Ето на едната. Ето на другата. Ужасни бомбони. Бимбузата. Колко